В свободния стил участваха 146 състезатели от 24 клуба, сред които борци от Гърция, Македония, Словакия и Турция, а в класическия 60 борци от 11 клуба, както и представители от Гърция. Проведе се състезание и при кадетките. Сред официалните гости бяха съпругата на Динко Петров, Димитринка Стойкова и синът на именития борец Жулиен Стойков. Надпреварата бе официално открита от кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Искам да поздравя отново нашия клуб по борба, който се представя много силно. И аз съм особено щастлив, че имаме възможността да им помагаме, защото и през тази година те имат много шампиони, много деца, които тренират и от които сигурен съм, че стане бъдещите олимпийски и световни шампиони на България. Българската федерация по борба връчи специални благодарствени плакети на кмета Живко Тодоров на един от основните спонсори на клуба Галин Михайлов, като наградата му взе неговият брат Николай Михайлов. Бе отличен и президентът на Старозагорския клуб Берое Николай Стоянов. От своя страна ръководството на клуб Берое връчи благодарствен плакет на кмета на града за оказаната подкрепа. Събитието важи и Станчо Колев, спортист на столетието на Стара Загора, и Николай Герго, световен и двукратен европейски шампион. Вице-президентът на Българската федерация по борба коментира отборът на България при кадетите. Ниво кадети сме в момента сме много добре. Видях 150 деца има в свободната борба. Класиците има, не знам, 70-80 деца. Повечето са на турнир в момента в Турция. Класическата борба и заради това са малко по-малко, но следя, че има много големи качествени борчета има в момента. Един от гостуващите отбори на турнира бе селекцията на Одрин Турция. Старши треньорът на клуба е възпитаник на Разградската школа. Турнира е много добре организиран. Ние сме много доволни като гости от град Одрин, Република Турция. Ние още от първия турнир, когато се проведе, всяка година сме участвани с новия турнир. И мога да кажа, че турнира е един от най-силните на Балканите в Европа. В свободния стил старозагорци спечелиха един сребърен медал, дело на Иван Иванов, категория до 85 кг. Старозагорецът грабна и приза Динко Петров. В класическия стил за турнира от името на Беро участваха и състезатели от други клубове. Златни медали спечелиха Станимир Иванов, Кристиян Димитров и Филип Радев. С сребърен е Харалампи Нягулов и с бронзови Руси Илиев и Боян Иванов. Приза Динко Петров получи Кристиян Димитров. Специален поздрав към състезателите отправиха и представители на ансамбъл Траянци.